И сега към постиженията на българските учени. Центърът по растителна системна биология и биотехнология в Пловдив патентова модел за инвитро размножаване на орфеевото цвете. Растението е защитен вид в червената книга на България и оцелява след пълно засушаване. Галена Паскова е сега с представители на центъра в Пловдив. Галена, здравей! Освен да ни разкриете подробности около този научно-фантастичен проект, поне така звучи, сложно и научно-фантастично, какви ще са ползите от патентования модел за отглеждането и на други стопанско значими култури? Здравейте, здравей, Мариана, още веднъж. Научно-фантастичен, но пък тук уменията на нашите учени, които са избрали да работят в България след като са били на обучение в чужбина, го прави абсолютно реално. Първо да кажа какви са преимуществата и ползите. Наистина това ще разберем от моите събеседници. Да кажа обаче къде се намираме. Да, ние сме в този център, но сме в една от климатичните стаи. И понеже питах колко е температурата тук, се оказа, че 19,2 градуса, но веднага ме поправиха, че варира. Така че в момента е 20 градуса и 2 десети. И за мен е много голямо удоволствие да ви представя и моите събеседници. Доктор Мария Бенина, биолог и следовател в центъра. Доцент Васил Колев, който е експерт проекти и финансиране, защото за да се прави наука, трябва и финансиране, Мариана, както всички много добре знаем. И доктор Емил Вълов, биолог и следовател. И се насочваме към Родопския силивряк. Нещо, което може наистина да се гордеем с него, защото се оказва и всички си знаем, че го имаме само в България или орфеевото цвете. Здравейте, благодаря ви, че ни приемате. Да кажем, че това са растения отглеждани в стерилна среда. Точно така. Здравейте на вас и вашите зрители. В момента виждате инвитро размножени растения от родопски силивряк или известен сред хората като орфеевото цвете. Научното му название на латински е Haberlea rhodopensis и в България това е защитен вид. Като такъв, събирането от естествената му среда на обитание е забранено. Затова с тази цел ние разработихме и патентовахме инвитро модел, полезен модел за инвитро размножаване, който да осигури достатъчно наброй растения за научните изследвания, генерирани в лабораторна среда, като по този начин не застрашава изчерпването му от природата. Сега да кажем, че всъщност отваряйки това стерилно растение, то вече ще бъде засадено в почва, защото вече не е от групата на стерилните. Но да покажем ето тези растения, всъщност най-голямото преимущество на самовъзстановяващото се цвете, орфеево цвете. Така, защо това цвете е интересно за науката? Именно защото принадлежи към групата на така наречените възкръсващи растения. Характерно за тях е, че могат да преживяват изключително дълги периоди на засушаване. Прекъсвам ви, да. Колко примерно време, колко време не са поливани ето тези образци? В момента тези образци, които виждате, не са поливани около 3 месеца, но могат да издържат и ще останат в това състояние мумифицирани в продължение на колкото време решим да ги държим. Тоест и години ли? И да разбирам, поливайки ги, че след колко време те ще придобият ето такъв вид. Така, в момента, в който ние ги напоим, т.е. получат и усетят присъствието на достатъчно влага, те се съживяват. Именно за това групата, към която принадлежат, се нарича възкръсващи растения. В рамките на ден, два, три, те ще придобият вида на растенията, които виждате отдясно, тези, които не са изпитали никакъв вид стрес на засушаване. Че какъв стрес да имат тук? Тук са си много добре контролирана температура. Добра, точно така. Шигувам се, разбира се. Да кажем много важен въпрос, който и Мариана зададе. Каква е важността на отглеждането инвитро на орфеевото цвете, така че то да помогне за в време на климатични промени за устойчивостта пък на значимите селско-стопански култури, защото много говорим за изобщо за промяната на планетата. Това растение е избрано да бъде също така моделно, тъй като изучаването на гените и разкриването на молекулните механизми, стоящи в основата на тази изключителна сухоустойчивост, би помогнало да разберем и да генерираме, да разработим по-устойчиви на засушаване култури. Тъй като генома на този вид вече е известен,
Учените от центъра участваха в неговото описание. Ние в момента търсим гените и пътищата отговорни за сухоустойчивостта и искаме потенциално да направим този трансфер и към културно значими видове. Мариана, можем само да се гордеем, че имаме такива млади български учени, избрали да работят за каузата за нашата страна. Сега обаче, нека преди да отидем към другото растение, което е не по-малко интересно, да разберем малко повече за центъра, защото такъв център няма другаде в България. Може би и извън страната. Здравейте! Здравейте! Центъра е единствен по рода си център за върхови постижения в растителната биология в България. Като ние тук сме структурирани в няколко основни направления. Фундаментална наука, която чухте от доктор Бенина, която се стреми да установи процесите на растенията, по някакъв начин да ги прехвърли върху културни растения. Приложена наука, която търси излизането на пазара на ценни съединения, молекули, които се прилагат в хранителна промишленост, в производство на различна козметика и така нататък. Включително и високотехнологични отдели, които предлагат обработка на огромни бази данни, които се генерират при тези изследвания. Включително ги предлагат и като услуга. Сега, аз ще ви прекъсна, доцент Колев, за да ви попитам следното. Вие сте все още в процес на преместване и ние сме първите, които така показваме центъра отвътре. Тоест, вие предстои всички тук учените, които сте били на друго място, да дойдете тук и предполагам, че имате изключителна апаратура, с която можете да работите. Абсолютно е така. Последен вик на техниката е апаратура, с която разполага центъра. Всъщност да кажем, че всичко това е с европейско финансиране? Разбира се, по програма Хоризонт, Тимик програмата с финансирането в Европейската комисия и оперативна програма Наука за образование за интелигентен растеж е финансирането. Като на 90% сме приключили с набавянето на всяка техника, която сме предвидели. Строителството е завършено на 100%, имаме разрешение за ползване и голяма част от колегите ни вече дори работят. Вече работят. Аз ви благодаря, за да можем да оставим време и за другото ценно растение, по което се работи. Но тук вече сме с доктор Емил Вътов, който също е биолог и следовател. И, както се казва, прясно прибрал се от Германия. Защо предпочетохте да си дойдете тук? Защо е важно за вас? Защо е кауза? Здравейте, аз горе-долу винаги съм искал да работя в България, просто до сега нямах тази възможност. Благодарение така на нашия директор, професор Гечев, спечелихме едно много хубаво финансиране по програмата Петър Берон, което реално даде възможност да премести научната си дейност и народна земя. Сега да кажем за вашата научна дейност. Днес научих ново растение, доктор Вътов, арабидопсис. Трудно за произнасяне, вече го произнасям добре, за чудесна дикция, но какви са свойствата на това растение? Тоест, то може ли да се конкурира с орфеевото цвете? Арабидопсис талиана е едно основно моделно растение. Горе-долу всичката наука, свързана с молекулярна биология при растенията, преминава през арабидопсис. Ние го използваме, за да изследваме така влиянията на променливите климатични условия върху цъфтежа и стареенето на растенията. И като цяло се фокусираме моето проучване върху епигенетиката. Тоест, да разбирам, прекъснах, извинявайте за което, но да разбирам, че всякакви опити и вашата дейност преминават върху това растение, чрез него. Да, това е първата стъпка на един научен експеримент, който искаме след това да пренесем и върху важни културни растения. Добре, и нека имаме, може би, още мъничко време, за да кажем, че това са различни фази на растението. Той изглежда така, може би, като бебе, а така като зрял човек, да го кажем в кръга на шега. Да, това е растението в цъфтеж и стареене. От тези растения можем скоро да събираме семена и да развъждаме. Другите растения са в процес на вегетативен растеж. И ние изучаваме цъфтежа и стареенето. Това е моят фокус и затова ги оставяме така до малко по-напреднал стадий на развитие. Пред жени за стареене не се говори, така че тук слагаме край на нашия разговор. Много ви благодаря, наистина за мен е огромна чест да бъда в вашата компания. А относно безсмъртността, да, наистина в кръга на шегата говорихме, но в крайна сметка тук учените работят и върху това да се използва и в сферата на козметиката. Така че безсмъртност и красота вечна.